Уважаеми зрители, получавам по 1000 лева всеки път, когато кажа уважаеми зрители. Така че, уважаеми зрители, току-що събрах пари за море. Добър вечер и от мен. Предизборната кампания на ГЕРБ е в разгара си. На място на събитието са операторката ни Рали Петрова и репортерът ни баща ми. Срали сме в провинцията! Тук лидерите на ГЕРБ помагат на бедстващи от наводненията селяни. И раз, и два. И раз, и два. И раз, и два. Господин Борисов, чакайте! Камерата не е включена. Стига. Това е 10-ти дубъл. А сега ни в клин, ни в ръкав, спортните новини. Добър вечер, аз съм Алекси Сокачев и сега ще се опитам да прочета равнодушно състава на Лудогорец. На вратата Владислав Стоянов, пред него Минев, Барт, Моци! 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 Представяме ви новата ни рубрика – истинската причина за смъртта на... Днес нейн герой е Георги Димитров. Другарко, какво е бъдещето на моята партия? Искам да ви кажа, че ще бъде трудно, но заедно с вас, с тези, които подкрепиха мен, с тези, които подкрепиха другите кандидати, ще стигнем до резултат достоен за 120 годишната партия. Пролетари от всички страни. Палим, палим. Продължаваме на историческа тематика. Изтече видео, което обяснява критично ниската популация на костенурки по време на Втората световна война. Всичко е любов, уважаеми зрители. Затова да дадем нов шанс на Алекси. И така, правя втори опит за равнодушно изчитане на състава на Лудогорец. На вратата Владислав Стоянов. Пред него Минев, Барт, Моци! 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 Както и да е. Тази сеч ме подсети за незабравимата ми среща с големия Васил Найденов. Какво страхотно пълто! Искам го! Но аз го искам повече и ми седи по-добре. Това беше всичко от нас, уважаеми зрители. На вратата Владислав Стоянов. Пред него Минев, Барт, Моци. Козмин! Козмин! Моци! Моци! Спокойно, Алекси! Чувам те!